Адгорно Ботево, Закоина, Олеске, Ромнијаке, фамилијаке, коина, ще ви бијат и ще ви чукат. Които се чувства силен, елате на старта. В телефоните на лајвове сте големи мъже, а на живо стоите като жени, долни мишки, хейтъри. Бау, бау, душмани срещу фамилија. Милкови да бягате, не може да ги стигнете. Те са славски сърца, вие сте пилешки хейтъри. Не можете да стигнете Андрей Милков и Койна. Нямате такава сила срещу такива вълци пред фамилия Милкови. 10 секунди и сте в болница, ако ви пуска Андрей Милков един десняк. Лайте мишки, че освен да лаете, какво можете? Фамилия Милкови заке! Бум, бау! Душман фамилия Милкови си бут, Зорали, Андрей Милков и Койна! Адгорно Ботево, Закоина, Олеске, Ромнијаке, фамилијаке, Койна, ще ви бијат и ще ви чукат. Които се чувства силен, елате на старта. В телефоните на лајвове сте големи мъже, а на живо стоите като жени, долни мишки, хейтъри. Бау, бау, душмани срещу фамилия Милкови да бягате, не може да ги стигнете. Те са славски сърца, вие сте пилешки хейтъри. Не можете да стигнете Андрей Милков и Койна. Нямате такава сила срещу такива вълци пред фамилия Милкови. 10 секунди и сте в болница, ако ви пуска Андрей Милков един десняк. Лайте мишки, че освен да лаете, какво можете? Фамилия Милкови заке! Бум, бау! Душман фамилия Милкови си бут, Зорали, Андрей Милков.